От община Пирдоп съобщават, че за 2 дни ще бъде спряно водоподаването в част от града. Това се налага във връзка с изпълнение на проект за подмяна на водопровод и съпътстваща канализация. Водоподаването ще бъде спряно от утре, 29 февруари, до 1 март включително, в участъка от улица Цар-Освободител, улица Панагюрско шосе, улица Панайот Волов, улица Христо Смирнински и улица Стефан Стамболов, както и по улиците Димчо Дебелянов, доктор Марков и Свети Свети Кирил и Методий.